самотен ден. От безмолната вечност остави в мен безчувствени мечти. Така, сравнително скоро приключи вашето турне. Разкажете ни повече за него. То беше, общо взето решихме да пробваме как стоят нещата в България. И така, колко града бяха? Много, 10, 15. На два пъти имаше, някои градове. Да. Бяха на два пъти, да. И някой път повторихме градовете. Исках да видя в такива градове като Свищов, какво беше? Габрово. Сливен. Сливен. Как стоят нещата въобще? Не са добре. Не са добре? Да, зле скачалка навсякъде и това е малко тежко, но преживяхме го някакси. Просто беше сверяна на часовник какво става. Примерно имаше някакви такива странни ситуации, като примерно, докато ние имаме примерно лайв в някакъв клуб, в съседния клуб има чалга и в чалгата имаше примерно 10 човека, при нас имаше 20. Примерно. И това е. Града празен, хората нямат пари, криза и това всичко по някакъв начин действа зле. Но не, но като цяло, смисъл... Има някакво раздвижване. Да, има раздвижване от последните години. Има хора, които се опитат да правят клубове, което е готино. Смисъл. Звъня, много яко. Значи нещата отиват на добре. Да, и аз мисля, че нещата отиват на добре. Все повече млади хора слушат рок музика, алтернативна музика, което е... нас ни радва. Да. А нещо ново, над което работите в момента, има ли? Да, за албума, който говорим всъщност, който ще излезе по някакво време след септември, в момента се сглобява и ще записваме и така. А за видеоклипове нещо казахте, че подготвяте в момента? Да, ние снимахме клип, който, в смисъл клип 3 дни. До сега не бяхме снимали толкова много време клип, освен това са толкова много, да, и толкова екстремен. На една нова песен има истории и случки, които да се разказват, защото докато свирим в клипа, в един момент трябваше да се подпали цялата стая, в която сме. Това е едно огромно хале. Това беше бензин, после па бензина се пали, ма не изгоряха мебелите, ма трябва да изгорят и мебелите, добре, дайте с напалм. И то гори, ние свирим, жега, страх, пушек. Затворено пространство, беше много интересно. Имаше, да, режисьора накрая повръща от задух, нали? Но... той всъщност клипа е с сапорт към един филм, който се казва Номер 1000. Тази песен, на която направихме клип, тя влиза към филма и съответно те ни правят клип, нали, от връзка с филма. И според мен ще стане нещо много добро. Това, което гледах до този момент, нали, немонтирани кадри и така нахвърлени, много добре, много съм доволен.